В Explorify VR парк навлизаме в нова ера на виртуалните приключения, свят, в който реалността и въображението се сливат в едно. С най-новите очила MetaQuest 3 ви отвеждаме отвъд границите на възможното. Открийте величието на Вселената и тайните на миналото. С Explorify VR изследвайте космоса, от забележителните простори на галактиката до моментите, които са оформили историята ни. Летете през звездните пътеки, като докосвате неизследвани светове и откриете забравени епохи. Времето и пространството вече нямат граници. Всяка мисия е крачка към безкрайността. Потопете се в това пътешествие на човешкото въображение, където фантазията и реалността се сливат в едно. Изкачете се на Международната космическа станция с Mission ISS, почувствайте нулева гравитация и изживейте космически разходки в зашеметяващи детайли. Присъединете се към приятели в Big Screen Beta, където можете да гледате филми или да играете компютърни игри на огромен виртуален екран. Вдъхновете се от върховете с Солист, където скалното катерене не е само физическо предизвикателство, а преживяване, което ще ви накара да се почувствате живи. Или се потопете в историческа обиколка с къщата на Ане Франк, където ще се върнете в миналото и ще усетите тежестта на историята.